Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го веднага, почти веднага. След загубата на Левски от Хамрун Спартанс и отпадането от Лига на конференциите. Накратко, 1-2 в редовното време. И при изпълнението на Дуспи, малтийските футболисти бяха по-точни, с което и продължава следващия кръг, където ще срещнат Партизан, за съжаление Хамрун ще срещнат Партизан, а не Левски. Това, което от много време говори Станимир Стоилов и го има, струва ми се във всяко едно него изказване, че Левски все още е много крехък тим, понякога минаваше, влизаше от едното ухо, излизаше от другото на мнозинството привърженици на Левски. В едно от предните предавания, което беше след един от двата мача с Паук, тогава си позволих да кажа, че май не е толкова крехък тим, но явно Станимир Стоилов се знае най-добре какво е положението с отбора, а и с клуба като цяло. Той казваше, че ще има спадове в играта, ето го, първия се случи. Макар че дори в играта не бих казал толкова, че имаше спад, защото Левски се създаде положенията, просто трябваше някой да ги реализира. И това ме навежда пък на спомена от предното предаване, в който след мача с Пирин казах, че какво има и аз да оказвам, де той е повече от очезбождащо, че Левски има нужда от голмайстор, който да завършва атаките. Положения се създават, за съжаление не могат да се реализират. Та този крехък тим на Левски се щупи. Колкото и грубичко да звучи в случая. Едва ли някой му е минало през главата, че Левски може да отпадне от Хамрун, говоря след първия матч. Отделен е въпросът, че пък преди това никой не очакваше, че ще се стигне до мачове с Хамрун, след като беше ясен първия съперник в Лига на конференцията, именно Паук. Както каза и Станимир Стоилов след мача с Хамрун, Левски живява в една, не мога да го цитирам дословно, но в една приказка, в едни прекрасни 8-9 месеца, които рано или късно беше ясно, че ще имат край. Наистина този отбор на Левски все още не е дорасъл за нова синя приказка, за каквато всички фенове на Левски мечтаяхме. Трябва да сме достатъчно търпеливи, да изчакаме до година, ако трябва по-до година. Левски мина през страховити години, в които не се знаеше дали въобще ще съществува. Благодарение на своите фенове премина през тези турбулентни времена, които все още не са отминали, но все пак най-страшното сякаш остана зад гърба. Талевски наистина в момента ще има нужда от своите привърженци. Искрено се надявам да няма голям отлив на фенове от трибуните. Ясно е, че някакъв ще има. Неизбежен е след отпадането от Хамрун, но ми се иска да не е голям, а по възможност е да няма въобще никакъв. Феновете на Левски доказаха нееднократно, че наистина в най-трудните времена в историята на клуба са зад любимия си отбор и трябва това да продължи да бъде така. В крайна сметка, утре пак ще се съмне и ще бъде прекрасно, ако утрото пак бъде синьо. Тоест, феновете на Левски да продължат да се подкрепят отбора, както го правиха до момента. Да, наистина, тежко е, гадно е, отвратително е по този начин да отпаднеш. Но пък не е и нещо, което не се е случвало на Левски. В интерес на истината, Жоро, аз ти казах още към 10-та минута, ако не се лъжа, че стана много тегав мача.
Аз като, мисля нещо друго. Като видях пропуска още в... не бяха минали 2 минути, след което първите 10-15 минути някак си бяха... Не мога да кажа, едва ли са били неконцентрирани, но едни нетипични спирания на футболистите. Топката откача напред, може би бяха притеснени. Нямам представа, но още към 10-та минута ти бях казал, че матча ще бъде много тегъв. Добре, ясно. Бих искал да кажа нещо друго, обаче. Ние продължаваме да си живеем май с годините, като се отстраняхме тези отбори малтийски, кипърски, албански, с лекота и минавахме като празна гара. Но тези години отдавна са минали. Футбол в Европа става все по-изравнен. А нашето ниво в клубното ни ниво и националното ниво на футбола далеч вече не предполага да сме с такава класа. Така че всеки един съперник вече за нас е опасен, без значение кой е отбора. И в крайна сметка това се доказва от всички български отбори в последните кампании. В момента не искам да уточнявам. Така или иначе някой се промуква, някой влиза, някой продължава, но като цяло нивото на футбола е такова, че срещу всеки отбор трябва да се играе на практика на макс. Сега не знам дали днеска Левски подцени, или не имаше мал шанс, или просто съдбата беше решила така. Ами то два мача, като беше решил, че няма да влиза няма да влиза и... в първия изпусната дуспа, купища положение, тук още във втората минута положение, продължиха положенията, греда, фоли не беше, и не влиза, и не влиза, и не влиза. Обаче също Паук беше отписан на практика мача. Когато Паук беше отстранен, когато е подвиг, тогава създаваха свърхочаквания, за които между другото Мъри, не искам да го цитирам, но пак каза, няма нужда от тези свърхочаквания, защото е наясно със състоянието на отбора. Просто... Как да кажа, няма драма в всичко това. Не искам да заставам да ставам защитник на Левски, но просто няма никаква драма в това нещо. И някакво да говорим за географски открития и някакви подобни неща, защото просто нивото е на футбола такова, че всеки трябва да се фане, всеки трябва да работи, да се кърпи неговата къщичка и да продължава нагоре. Това е единственият начин. В противен случай само се заблуждаваме. Това е моето мнение. Интересно, наистината, Левски се загуби по левскарски. За съжаление. За съжаление. Станахме свидетели на нещо, което не се беше случвало откакто Станимир Стоилов се завърна на Герена. А допреди това се беше нещо като тенденция, по възможно най-глуповатия начин да се губят мачове. Точно това се случи в момента. Изравняваш 91-а и 2-а минута и от центъра ти вкарват гол. Това някои винят... Така дочух някои мнения за Николай Михайлов. Не, аз категорично мога да обвиня Николай Михайлов, макар че, пак казвам, нямам намерение да коментирам изказвания на Станимир Стоилов, още по-малко пак да му правя разбори на това, което той е подредил като състав, което е избрал като тактика, но след мача Станимир Стоилов за втория гол в интерес на истината. Спомена, че Николай Михайлов е трябвало да бъде по-добре посреден, но за първия лично според мен категорично не може да бъде винен. Все пак удара идва от границата на вратарското поле. Квото можа според мен направи. Спря на голината. Тотална грешка. Беше оставен човек да центрира. Спря на голината, там по-скоро беше изтърван човек в вратарското поле. Замени на защитата. Но така, можем, ако няма какво да добавиш, долу горе май с това да приключим, че Станимир Стоилов за енти път се оказа прав, отбора все още е крехък и крехкия Левски този път се щупи типично по-левскарски, но пак призовавам, нека феновете продължат да подкрепят отбора по начина, по който го правиха досега. И поне няма да се отлага първенството, хайде. Поне няма да се отлага първенството, щом си рекал. Той мъри го рече, аз не.